И специален поздрав за Людмил. Човек много бясно там. На видео сидиш. Ай, Людмиле! Искам да натискам, човек. Няма, дръжа леко. Къде е долу дървото, а не? Да, бе. Дръж на аванс. Човек, там обаче пак направо. Защо бягне? Да, дръж по-така към брега, че може да има още от дървото по-сило. Ще звера, човек. Хубава штука ти, шавро. Браво. Ще чупиш пръчката е. Браво. Тежи, човек, пуска бе, чак. Чакай, ще додай, да пръчиш, че се откачиш. Чакай. Браво, детишко. Показно, момчета, показно, да се научите да ловите риба. Ама те места са само моите и на бати Тишко. Я дръж пръчката малко да фана тези витърци. Дигни, бе. Това е само. Мога. Я направи една снимка. Ще тракне едно фото. Я го спри го направи на... Какво да може да я пращам аз да се паля.